На 25 декември празнуваме един от най-големите християнски празници – Рождество Христово. Според Евангелието, Христос се ражда в град Витлеем. В момента на Рождеството в небето пламва необикновена светлина и ангел възвестява, че на света е дошъл Спасителя. Наименованието Коледа идва от римските празници календи, посветени на зимното слънцестоене. Календарните обреди у славяните са свързани с започването на годината, която идва с раждането на Богът Слънце. Постепенно раждането на езическия Бог се превръща в Рождеството на Спасителя Исус Христос. Българската народна традиция е свързана с обичая коледуване. Коледари могат да бъдат момци, на които им предстои да се оженят. Подготовката стартира от Игнажден, когато момчетата започват да разучават песни и се определя водачът на групата. Той трябва да е по-възрастен и женен. Времето за коледуване е строго определено. Започва от полунощ и приключва преди изгрев слънце на 25 декември. В народните представи тогава се появяват караконджули, вампири и таласъми, както и други свръхестествени същества, а коледарите със своите песни ги прогонват. Коледарите обхождат домовете, пеят песни за прослава, здраве и благополучие на домакините. Панинът ги черпи с вино и ракия, а после момата ги дарява с кравай. На Рождество Христово цялото семейство ходи на църква, прави се традиционно общоселско хоро, а на трапезата задължително се поднася баница с най-различни плънки. Приготвят се още сърми, свинско със зеле, питка, печена кокошка и други. Честито Рождество Христово! Днес имен ден празнуват всички с имената Младен, Радомир, Радостин, Радостина, Радослав, Радослава, Христо, Христина, Христалина, Християна, Христофор и техните производни. Честит празник!